Хайде, седи долу. Долу, долу, долу. Пандора, Пандора. Ей, бела главо. Ей, седи мирна. Чакай да ги снимам, чакай да ги снимам. Какво правиш ти, бе? Долу. Не, закачалката гледай. Гледай тази закачалка. Не. Пандора. Пандорке. Дай шепка. Ай, взимай пий, да. Ай, той стина лучше. Пандора. Мирно. Я да видим, бе. Кой не слуша, бе? Кой не слуша, ма? Пандора! Ей, дебела глава. Ей. Взимам тоягата. Каката, виж я? Погледни каката има. Пандора. Направо да си изпърва вънка. Ма! Не. Пак ще затворим вънка. Ще затворя вънка. Не, една минута не си. Боже. Слушай, ма. Тоягата. Мирни. Сега съм за снимка. Хайде, снимай ги. Аз им правя клипки. Чакаш тоягата, ма. Найди той си истина. Да. Хайде си Даниела, айде си измини. Не може да седнат като... Те се измориха вече. Да се измориха, да седнат. Заснямат ли? Представи? Сега за това ще се сбъхтат. Айде, стига и ги снимаш. Видим какво ще става. Те виждат в тъмното, бе. Май. Виждат ли? Да.